Но с този прекрасен ден, Иванов ден, в село Главенице се празнува и Куперов ден. За първа година ли участва вашата група? За нашата група, като дошли да ви нахрани, за първа година, малко знак на така, че е допит на храна в селото. На тия празници, по-малко полистерол. Виждам с карата пуши, тъскува и мезета. Това е главният готвач на село Главиница, който ще нахрани половината село с паржоли, с чоклета, с пуши, с ламина и неговите асистенти. Както виждате, бърза помощ, бързо действа на този кукерски празник в село Главиница. Това са много интересни моменти от бита на българина. Thank you.